Здравей, България! Продължаваме по водещата политическа тема. Големия скандал с оповестение и пуснат вчера от БСП Елена Йончева запис, който според БСП уличава в корупция сегашния министър на културата Боил Банов. Да, Ало Банов беше наречена аферата на пресконференцията, която даде Елена Йончева, зад която заставате и дълбоко вярвате, че всичко е изнесено от нея. Не е манипулирано, не е нещо по-различно от това, което от тълкованието, което беше дадено вчера и няма да се окаже. Така ли? Добро утро на Димитър Данчев от БСП за България. Добро утро. Добро утро. Ще чуем първо записа и после ще чуем вашия коментар. Да, нека първо да чуем. Добър ден, здравей, Банов съм, замисля. Имаме такъв проблем. Заради забава, те са сметнали по 600 мили на цикл, 700 мили на стойка. Ние трябва да искаме от нещо. Следващо с мечтуната си, не знам кой. Прави шаг 10. И е ги разобраваш на това и на трябва 10. Може ли това да го организираме? Но трябва да са периоди в цялото строителство, които няма строителна документация. Той се прави да спиша. Така, така да го направя 43 дни да има... 33 дни и покрин са сак 10 града. За да изчезнем още това условие за... Но това трябва да направим до дни. Става въпрос за корупция в строителството. Това е само началото. Много е хубава тази помия днес. Браво! Няма опростени пари. Подписал съм веднага, като се върнах от лечение от Германия. Съм подписал заповед да се заведе дело, да се изплати неустойка за забавени срокове. Удивителното в разговора е с каква лекота днешният вече министър от кабинета Борисов договаря схеми в ущърб на държавата. От 4 години съм рекетиран с някакви записи. Лицето се казва Ангел Ангелов и беше директор, дирекция, европейски програми и проекти в Министерството на културата. Аферата Ало Банов съм е пример за това как днес функционира българската държава. Аз съм български режисьор. Аз не съм си родил министър. Аз не се подавам на рекет. Ще съда който мога, който мога по трасето, ще го съда. Но оставка съм готов да подам мигновенно. Да, самия министър Банов малко по-късно в предаването, но господин Данчев, като представител на БСП, може ли да обясните дали този иск, който стана ясно, че е заведен от Министерство на културата срещу инвеститора, именно за забавене на стойност към 750 хиляди, не е същия иск, за който твърдите, че мерки не са взети и дори е направен опит за опрощаване на сумата по неустойката? В записите, които изнесахме с госпожа Йончева, става въпрос за спестените пари на фирмата, с които е била ощетена държавата. А не за тези 753 796 лева и 8 стотинки, за които е заведено дело, които са по доклада на Агенция за държавна финансова инспекция. Този доклад не е ли за същото забавяне от въпросните дни? В този доклад става въпрос за забавяне от 36 дни. Става въпрос за това, че акт 15, с който е бил приет от възложителя строителния обект, е издаден на 25 февруари 2016 година. Тоест, точно 36 дни по-късно след изтичане на крайния срок за изпълнение на поръчката, който е бил крайния срок на изпълнение на договора, който е бил 20 януари 2016. Това, за което министерството съди. Това е, за което съди министерството. А вие какво твърдите? А сега ви предлагам да се върнем към това, което пуснахте като запис преди малко. Не е ли същото? Там господин Банов казва: имаме такъв проблем. Поради забава на строително-монтажните работи за период от 33 дни. Те са сметнали 0,2 от стоиността на договора и сумата е 690-700 хиляди. Това не е ли приблизителна сметка за същото нещо и като се изчисли точно не 33, а 36 дни, да излиза същата сума? Тоест, това разминаване не е ли формално? Не е формално, защото точно тук управляващите се опитват да замажат положението с това, че именно сумите и срока съвпадат. Но ние говорим за наистина за различни неща ние наистина твърдим, че това, което казахме, се потвърждава не само от записа, но и от документите, които ние анализирахме. Тоест, колко общо? Има ли 33 плюс 36? Колко? 69 дни има ли общо? 69 дни има общо, точно така. Забава, защото видно от документацията, която ние анализирахме, има издадени 5 акта, номер 10, които са за спиране на строителните работи,
Времен. За временно спиране. Временното спиране не се брои за закъснение. За закъснение, точно така. Сумарно, в три от тези акта номер 10, срока, за който е спряно било изпълнението на поръчката, е точно 33 дни. Странно е съвпадението, нали? Ами, защо той не казва, що не говори в записа за 69 дни? Защото тези, които са 36 дни, те са били вече включени в доклада на АДФИ, за който очевидно господин Банов е знаел, тъй като доклада вече по това време е бил факт. Но той говори за другите 33 дни, които са по тези актове, за които очевидно след това са били съставени за спиране на строителството. За да се избегне, с цел да се избегне плащането на неустойка от изпълнителя. Че веднъж вече са били санкционирани и глобени, че сега, за да се избегне още веднъж едно такова налагане. Като за първи път е разговор, като за първи път се коментира закъснение и проблем, а не за втори. Нямам представа, но в каквото идея, тук трябва да добавим, че освен неустойката съгласно договора за изпълнение на поръчката, при незавършване на работата в срок, би следвало да се усвои и гаранцията за изпълнение, която е допълнително в размер на 314 081 лева и 82 стотинки, което също не е било направено. Всъщност, ако бяха потърсени всички неустойки от страна към изпълнителя, сумата, за която би следвало да бъде иска, за който говори господин Банов, следваше да е веднъж за 753 хиляди, втори път за 690 хиляди, трети път за 314 хиляди или общо за 1 758 857 лева и 84 стотинки по мои изчисления. Това в случай, че всичките акт 10 се броят за фалшиви и сложени. Значи има издадени 5 акта 10. Три от тях ние смятаме, че са фалшифицирани или имаме основания да смятаме. За другите два смятаме, че не са и действително има спиране, защото те са включени и в становището, което е било изпратено на Агенцията за обществени поръчки. Е, как тогава Агенцията за държавна финансова инспекция, нали, е проверила тези, за които вие нямате претенция, че са фалшиви акт 10? Тези ги е проверил, защото те са били внесени в документацията в ОП по-рано. Другите три акта, очевидно, както става ясно и от записа на работа, са добавени по-късно. Че за половината се иска обезщетение, а за другата половина не се иска. И как са се разделили така нещата, че за кои точно да се иска и за които да не се иска? От разговора, ако го слушате внимателно, става ясно, че господин Банов е бил посъветван от някой да бъдат съставени такива актове, те да бъдат изпратени допълнително в АОП, в Агенцията за обществени поръчки, без за това да бъде уведомявана строителния контрол. И по този начин, очевидно, те не са попаднали в полезрението на доклада. Автора на записа Ангел Ангелов е обявил, че ще съди министъра заради това, че е посочен като автор. Вие отдавна ли разполагате с тези записи? Защото министъра каза, че е бил изнудван. 4 години. Интересно за мен представлява, като е бил изнудван 4 години, защо не е подал сигнал за това нещо. Да, но ако вие ги имате от тогава, също е интересно защо сега ги подава. Ги няма от 4 години. Аз лично бях запознат с материалите във вторник от госпожа Елена Йончева и в сряда изнесахме информацията. Тя разполага буквално от ден-два преди това с тях, колкото да успее да се запознае с огромния обем документация. Да видим сега прокуратурата за колко време ще успее да се запознае с тези факти, които ние открихме. Които как ги прочетохте? Че като спестени пари за фирмата, като ощетяване на държавата, като лично благодетелстване, за това, че няма да бъдат дадени за обезщетения, ще бъдат получени от някой друг. Как го прочетохте това, което изнесохте? Ами, аз не знам как да прочетем нещо, което се е случило. В смисъл, министъра се опитва тогава заместник министър господин Банов се опитва да защитава интересите на частна фирма, вместо на държавата. Тук големият въпрос е дали ги е защитил наистина до край. Как може по друг начин да тълкуваме това нещо, освен като корупция? Едва ли има, нали, някой здравомислещ човек, който може да го тълкува по друг начин? Въпросът е дали това е било... Самия той поставя въпроса и дали това не е монтаж.
казва много оперативки, много пъти сме, може и да съм псувал. Може, а затова започвам с въпроса. Вие напълно ли сте убедени, че това, което вадите, не е плод на някакъв монтаж, няма някаква манипулация, понеже заставате зад него? Имате ли тази сигурност? Пак казвам, че всичко, което чуваме в записа, всъщност се потвърждава от анализа на документите, с които разполагаме. Добре, но има ли документ, в който се казва, кое съвпада точно, искам да разбера? Че има 5 прекъсвания, 2 от тях са реални, 3 от тях не са и са замаскирани с фалшив акт 10. Това пише ли го в доклада на Агенцията за държавна финансова инспекция? Срока от 33 дни, за който става въпрос и за който говори министъра, съвпада сумата от 690 хиляди, за която говори министъра, и практически основното съдържание на разговора се потвърждава. Имате теза, че имало неспасяеми, непокриваеми, така, не могат да ги покрият част от актовете, защото те са реални, или защото тази проверка, за която говорите доклада, е влязла преди да се прикрият. Не разбирам защо всичко не е спестено, ако идеята е било да се спестява на тая фирма. Защото, пак казвам, на 25 януари, да, когато е трябвало да бъде съставен първия акт 15, е влезал строителен контрол, установила, че съставения предварително акт 15, поне така е записано в доклада на Държавната агенция за финансова инспекция, установила, че акт 15 съдържа невярна информация и затова има издаден вече окончателен акт 15 по етап 2 на 25 февруари. Което вече, пак казвам, 36 дни по-късно след приключване на окончателния срок за изпълнение на поръчката от 20 януари. Това не е можело да се покрие. След като вече е било констатирано, беше дадено като пример как действа цялото правителство и цялата държава, за да обогати, за да корумпира. Но това не важи ли за акт 15 и за Агенцията за държавна финансова инспекция? Ако отгоре, от високо е взето решение да се спестят тия пари, указанието не стига ли до другите институции? Ще отбележа, че в доклада на Държавната агенция за финансова инспекция всъщност се споменава, че към този етап, когато е съставен доклада и за тези 754 хиляди и 3 хиляди, простете, които сега министъра казва, че има заведено за тях дело, към този момент не е била предявена дори за тази сума неустойка към изпълнителя. Очевидно, неустойката, в смисъл, делото е било заведено по-късно. А защо не е усвоена гаранцията за изпълнение? Добре, въпрос към Боил Банов. Той влиза след малко в студиото. Така че ви благодарим и за уточненията от ваша страна.